каже нещо. Господин Димитров, вие и вашия екип внасяте в Народното събрание 100 000 подписа от вашата екип недвижими животни. Защо? Невидими животни. Добре, благодаря ви. Още нещо интересно мога да кажем? Да. Радвам се да ви видя. Ще ви помоля да се съберем около подписите за една снимка и да започваме. Какво ще кажете? Айде! Отзад и отстрани.
се радвам да ви видя и ви благодаря, че сте дошли в този ранен час, в този работен ден, в този летен месец. Благодаря ви, защото не знам дали забелязвате, но в България се случва нещо невероятно. В България се случва нещо, което говори за това какво общество изобщо сме. В България се случва нещо, което не може да бъде спряно, защото зад него стоите вие, хората в България. Преди един месец Народното събрание прие с почти пълно единодушие ключови промени в наказателния кодекс, с които животните в България вече са защитени от насилие както никога до сега. Преди една седмица съдът потвърди забраната на фермите за норки и тя най-накрая влезе в сила след близо десетилетия от вашата борба. Доказахте го с промените в наказателния кодекс, доказахте го с забраната на фермите за норки и ще го докажете отново, когато клетките за телета в България са забранени със закон. Така ли е? Това е така, защото зад вас стоят три неоспорими истини. Първо, вашата сила. Второ, обединението зад вашата борба. И трето, моралът. Относно вашата сила няма нужда да говоря много. 110 000 подписа. Да говорят сами за себе си. Най-големият стадион в света едва побира толкова много хора. Това ще бъде петата най-голяма петиция внасяна изобщо някога в това Народно събрание от зората на нашата демокрация. Но не е дори само тази петиция. 76% от българските граждани подкрепят искането за забрана на клетките за телета в България. 76%! Рядко се среща друга тема в нашето общество, която в такава степен да обединява хората. И то най-различни хора. Защото, огледайте се, с нас днес тук са само една малка част от всички артисти, които застават категорично зад тази кауза и дават гласа си за нея. От ветеринарните лекари, които разбират съвременната наука и разбират, че клетките за телета са жестокост, която е отживелица и няма място в съвременна България. С нас са и фермери, представители на бранша, които разбират, че бъдещето е без клетки и че това ще бъде по-добре не само за самите животни, но и за фермерите. С нас са и част от десетките народните представители от целия политически спектър, от най-различни парламентарни групи, които застават зад искането за законова забрана на клетките за телета. Това е така, защото тази борба, тази кауза преминава отвъд всякакви политически разделителни линии. Тя е надпартийна, тя е общо човешка, тя е общо българска. И вие тук днес сте причината, поради която рано или късно тази победа ще бъде успешна. Клетка, в която едва може от не подскачат, да играе. Щастяващите. Много от тях, на онези, които, въпреки всички доказателства,
въпреки реалността пред очите им, въпреки всички факти. Днес внасяме 110 000 подписа за забрана на клетките за телета в България. Днес вие доказвате, че това, което се случва, не е случайност. Това е България. И България е против жестокостта. Може да се обърне, в която едва може да легне удобно, клетка, в която съм да се сприятелява с други телета, да се успокояват взаимно. Ферми в България, които отдавна не гледат телетата си в клетки. Бил съм на много. Тук сме днес да внесем тези 110 000 подписа в Народното събрание с едно искане забрана на жестоките клетки за телета в България. Това са едни особено жестоки съоръжения, които в средните и големите индустриални ферми за мляко у нас, телето от самото си раждане се затваря в една клетка, която е едва по-голяма от самото му тяло. В тази клетка телето едва е способно да се обърне, едва е способно да легне удобно. В тази клетка са му отнети почти всички естествени поведения за него, естествени неща, които го правят. Теле изобщо не може да тича, да подскача, да играе с други телета, да се сприятелява с тях, да се успокояват взаимно, ако щете, дори да се топлят в студените зимни нощи. Вместо това, ден след ден, седмица след седмица, месеци наред, това теле от раждането си е затворено в тази клетка, детства в бетонена килия или зад железни решетки. Това няма място в съвременна България и сме тук, за да внесем тези 110 000 подписа с искане към Народното събрание това да бъде забранено със закон. Очаквате ли Народното събрание да изпълни вашите искания? Да, десетки народни представители от почти всички парламентарни групи, от целия политически спектър са застанали зад искането за забрана на клетките за телета и очакваме, че в най-кратки срокове, след като бъде внесена петицията, ще се проведе изслушване в Комисията за прякото участие, в Комисията по земеделие, а след това и ще има законодателна инициатива от народните представители, които припознават каузата. Днес тук с нас са не само част от народните представители, които подкрепят тази кауза, а и фермери, представители на бранша, които самите те разбират, че бъдещето е без клетки, че това ще бъде по-добре не само за самите животни, но и за фермерите. Икономически анализ от Института по аграрна икономика сочи, че нужните инвестиции, за да се премахнат клетките за целия сектор в България, са незначителна сума за целия сектор, е 2,5 милиона евро, като не само, че няма да има значителни икономически негативи, а напротив, могат да се очакват позитиви за сектора.